В академията специално, където вече попадат изградени до някаква степен музиканти, се сблъсква човек основно с две школи на преподаване. Едната е на конкретни изисквания, точност, под форма на занаятчийство, което е важно, естествено. И другата, която е главно като философия на музиката. Но истината е някъде по средата. Академията, мисля, че трябва да се учи от всички форма, анализ и импровизация, тъй като човек, който иска за в бъдеще да се занимава с музика, трябва да познава всичко това, а мисля, че при нас това не е много широко застъпено. И общо взето човек сам се сблъсква с проблемите, които среща като композитор или като импровизатор, тъй като нямаме строга система за това. А също мога да кажа и за изпълнителите. Има хора, които са много големи изпълнители, но са нарцистични и не могат да работят с млади пианисти, на които трябва много да дадат. Много е важно да можеш да помогнеш на някой млад, а не да го убиеш съзнание, просто трябва такт. Но за щастие има и изключителни и педагози, дори стигащи до гениалност, но еднопланови, някакси целенасочени, прекалено бързо развитие, конкурсно и спортно равнище на изпълнение на музика. Аз не одобрявам хвърляне на прах в очите на хората. Най-важното е много майсторски, със сърце и с такт да се оцени един талант, тъй като колкото по-голям е таланта, той е като скъпоценния камък, толкова по-трудно се обработва. И не да се хвърля така в пространството и да се цени така по-глупавия изпълнител, който е послушен и постига всичко, което му кажеш. Това е някак се изкуствено и ефтинее и никой не обича такава музика, която избледнява след време или е прекалено ярка. Хората ме претоварват, язят, впрягат ме в кола и около
Но за тези велики имена стоят и едни други, не толкова известни, но не по-малко важни. Едно от тях е името на Доменико Скарлати, за когото бяха необходими 200 години, за да може съвременният човек отново да преоткрие неговата музика. Доменико Скарлати е роден в Неапол, в годината, в която са родени Бах и Хендел. Той получава музикалното си образование при баща си, Александро, прочутият оперен композитор. След няколко години прекарани в Неапол и Рим, където композира опери, Доменико Скарлати напуска страната си, за да прекара целия си творчески и жизнен път на Пиринейския полуостров. Докато е жив, църковната и оперната му музика остават неиздадени. Публикувано е само клавесинното му творчество, предимно сонатите му.